Господин Калчев, поздравления, вие се включихте в кампанията Червени сърца. Защо? Защото с най-голямо удоволствие искам да помогна за спасяване на този клуб, който много ме боли. Това са, ние загубихме над 27-8, почти 30 клуба в ЦСК поради една така някаква неистова кампания срещу Червения клуб, срещу Червената звезда. И се надявам, че успяваме и ще успеем да привлечем вниманието, да спреме този разпад, който ние причупваме гръбнака на българския спорт по този начин. Волейбола ни е, как да ви кажа, гордостта е една от игрите на ЦСКА, който е печелила най-големите трофеи. Много е тежко положението като цяло в клубовете. В ЦСКА всички клубове го подкрепят, но само така морално. Аз това е лична подкрепа, която мога да си позволя и с радост да дам старт на кампанията. Нямаме бюджет, ние само даваме наеми, поддържаме зали, ние сме тия, които поддържат комплекса и тия зали, за да оцелеят. И там, където нас не няма, всичко е рухнало. Вие може да минете и да видите комплекс ЦСКА, дори хотела ще се събори вече. Не говорим за басейни и други неща. Тежко е положението, но вярваме, че всичко ще се оправи. Имаме една среща, две вече последно време с министъра, проявява разбиране и ние вярваме, че това, което обещава да потърсиме като решение, ще стигнем до край и да изкараме на повърхността, защото ние буквално сме под вода. Клубовете не могат да дишат, това е срамно за българската политика и за отношението. Изобщо тя липсва като политика на спорта. В момента строят се зали, правят се неща, има, но аз говоря в дълбочина от 10 години, последните даже 11-12 години, откакто ЦСКА е ликвидиран, явно и цялата политика на спорта е такава, че нямаше как да не стигнем до този крах. Ние нямаме просто надежда и в момента за следващите олимпиади ще почнем да си броим участниците, а не медалите, защото и до квоти няма да може да достигаме. Това беше благодарение на борбата и някои така мъжки спортове, които оцеляха от всички, които взимат медали, са готвени много отдавна, знаете, са изградили тия умения и тия позиции. Те първа имаме задача с помощта и разбирането на и премиера, и министъра, който е спортист, да направят нещо. До момента като дейност, освен това, че наистина се строят зали, без да има пълна, значи, освен базите, трябва да има кадри и финанси. Тия три неща, всяко едно от тях, ако куца, забравяме за големия спорт. Не може ли да се приложи формулата, която беше направена с футболния клуб, смисъл да се дадат базите на концесия и вече след това вие да се спасят? Знаете ли, че ние това нещо го предлагаме за публично-частно партньорство, аз им говоря от преди 10 години. Имам десетки писма до всички военни министри, от една година е в спортното министерство. Никой от тях не ни прие. Да не ги изборявам кои са. Никой от тях не ни прие. Да не кажа, че създадоха си един частен клуб, който да дублира ЦСКА, няколко, включително с министри и с политици от 4 партии, 2003 година. Само да напомним на зрителите. И ние недоумявахме как ще правят нов клуб, който абсолютно дублира функции и всичко на ЦСКА. Аз го питам, добре, господин Цонев, ние сме тук, вие правите нов клуб и след това защо е необходимо, какво става? Споменах име, но няма как, всички го знаем. Такава беше някакси, не знам, това е липса на политика и на виждане и на някакси приемаха ни, изобщо не ни приемаха. Това е, че просто вие сте казали някакви частни клубове. Всички са частни. В България всички 3-4 хиляди клуба са регистрирани по закона. Не по търговския, по юридически лица с нестопанска цел. Т.е. много профит организации и ние няма откъде да правим профит. Как от една зала по щанги, борба или нещо, олимпийските спортове, те не могат да бъдат печеливши. Липсата на политика, определена държавна политика в спорта, няма олимпизъм.
олимпизма иска политика, която да подкрепи и даде в аванс. В момента ние казват така, даже и системата на Министерството е: получавате медал, имате резултати, даваме ви тия пари. Но веднъж, когато изпаднеш от каручката и не мога да стигнеш до медали, вече нямаш шанс, защото за да получиш медал има 10 години. Аз не познавам световен или олимпийски шампион с по-малко от 10 години. Системна подготовка, както Сашо каза, 2 пъти, целогодишно. Това е истината за българския спорт в момента. А ЦСК тепърва искам да се разбере истината, че наистина е наказан за това, че има червена звезда. Това да звучи несериозно. 23 години минаха от промените. Ще ми се да не го вярвам. Да не е вярно, и на мене ми се искаше, но тъй като съм единственият човек, който мога да го докаже, може би много точно с документи, факти, взимане на решения, правителствени отношения, всичко това натрупано заедно, когато се сложи, няма как да не... Всички хора, които са там и сърбаме по парата на цялата тая история, ние си го знаем, само че ние знаем, че мен са ни го казвали в прав текст. И вас ви няма сега. Ти кого представляваш, виж? Вас ви няма ЦСК. Аз винаги съм казал, че ни има, ние сме живи, ние сме тук, ние се бориме, много трудно, не плачеме, нали? До сега нищо аз нито съм взимал инициативи. 3 години това правителство го чакаме и най-накрая имаше някакви промени, прехвърли се от военно към спортно, защото военното министерство не ни е приело и не ни е отговорило на едно писмо 10 години. Всички правителства. Това израз на какво е? Като съм подписвал и съм имал подписи и печати на клубове, на олимпийски, на световни, на десетки, на стотици хора сме писма за среща и за разговори. Никакъв отговор. Това какво е? Според мен е демонстративно, да не кажа, че има и замминистри сме стигали, които казват: ние няма да вземем от супичката на войниците, за да ви дадем. ЦСК го няма, забравете. Това беше техният отговор. Но ние сме тук и ние смятаме да се върнем, да си отвоюваме правата. Първо да имаме равни права с всички в България, които други клубове по общини, навсякъде се опитват хората, защото общините са по-близко до нещата. Там са техните деца, тук ЦСК кой е? Някакви, ЦСК, чорбари. Не, там условията, с каквото могат, помагат. При нас изобщо не да помагат, те не гледат как да ни унищожат. Пожелавам ви успех. На вас.